друго се начава. Дай спасата! Джипа е човек. Това е джипа на DUD. На DUD джипа. Мощният джип на DUD. Динка! Hello, my friend. This is часовник. Yes. Как? Чакай. Тук над една капан лагер, поставяше. Диджей в джипа. Ей, какво стана, вече? Нищо. Да, наистина. Не ни трябват хора. Скоро ще я пълно с коли, бе. Скоро ще я пълно с коли. Дели? Да. Бензин в кръвта! Газ, мамай, газ. На газ съм Ай, излезна на газ. Наближаваме и мечи, чао! Яката работа. Да не покадаш чак. Толкова е яко. Много се забавляваме. Просто се веси. Ай, човек! Газ, мамай! Газ му майката газ. Да. Да. Те ме припачи. Или ако не са изпили рома, аз ще взема едно чайче. Да, и аз. И ром ще направя. Това ще да пия в наживко заведението една бира. Какво ще кажеш? От тук вече и пеша мога хора, не се притеснявам. Ама, трябва да спреш пред наживко заведението, разбираш? Няма как. Точно там ще. Няма. Там ще. Не. Точно там. Точно там. Там ще да знаеш. Чала, мяла, майката се бала. Някакъв джип има отсреща. Чала, мама, майката се бала. Майката се бала. Майката се бала. Газ. Газ, майката. Гъсна. Първа. Трябва да се включи още отдолу на бензин. Веса.